Здравейте, приятели! Аз съм Христина и ви приветствам с добре дошли на каналът ми за астрология. Тук в това видео ще ви представя днешната астрологична прогноза. 3 януари сме, 2025 година. Денят е петък с характеристиките на Венера. Днес почти през целия ден Луната ще бъде без курс. Затова е добре да не се планират важни срещи, начинания и подписване на дългосрочни договори и документи. След 17 часа и 20 минути Луната ще премине в Водолей, от Водолей в Риби. И ако през деня сме се чувствали волни, уверени и непокорни, вечерта ще се обърнем навътре. Ще бъде наситена с чувства, романтика и дълбоки емоции. Тази вечер и следващите 2 дни ще са подходящи за отдръпване, релаксиране, обръщане навътре към Бог, за молитви, за посещение на духовни места, освен това за лечение, за посещение при терапевт, за медитация, за водни процедури, но също и за творчество, кино или музика. Днес сутринта се реализира точната втора опозиция на Марс и Плутон, за която вече ви говорих в предното видео. Тя продължава да ни напряга и да ни провокира, да ни потиква към скандали и агресия вече няколко дни. Случиха се доста инциденти и умишлени агресии през предните няколко дни, за съжаление. А днес трябва да сме особено внимателни. Тя ще продължи да работи още няколко дни, вероятно до края на седмицата, по-сериозно. Трябва да се владеем, да не се въвличаме в неприятни разговори, за да не се стига до скандали, да избягваме по възможност струпвания на обществени места и да внимаваме при работа с режещи инструменти, пиротехника и огън. Рано тази сутрин планетата на любовта, желанията и финансите ще се гмурне в дълбоките води на Риби. В този знак Венера е в екзалтация и се чувства много добре, тъй като тук тя има условия да постигне изобилие. В Риби Венера ще остане до 4 февруари. През този период ще се радваме на дълбока интуиция, чувства, романтика, споделеност, чувствителност и много добри финанси. Месецът е добър и за творчество, за развитие в музиката, пеене, рисуване, кино, фотография. Най-добре ще бъде усетена Венера в Риби, съответно от представителите на този знак, но и от всички от зодия Рак и Скорпион, а също и от представителите на Телец и Козирог. По-провокативен в финансово и емоционално отношение ще бъде месецът за Близнаци, Телец и Дева. Пожелавам на всеки тя да донесе истинска любов, духовно извисяване и изобилни финанси. За асцендент Овен, движението на Венера в Риби ще донесе своите благословии в сектора на дома, на скритото, на тайните, изолацията, работата в къщи. За асцендент Телец в дома на обществената изява, любовта на приятелите, социума, развитието на групи по интереси. За асцендент Близнаци, благословиите на Венера ще се получат в дома на кариерата и общественият статус. Те са особено облагодетелствани в тази насока. За асцендент Рак могат да се сбъднат желания в дома на далечните пътувания, широкия мироглед, висшето образование и справедливостта. За асцендент Лъв, Венера ще засили възможностите в дома на големите финанси, чуждите пари, дълбоката сексуалност. При асцендент Дева ще имат прекрасни възможности за създаване на нови връзки, лични, интимни и делови, които да прераснат
в стабилни финансови партньорства. За асцендент Везни, благословиите ще са в секторът на работата, здравето и дневния режим. Асцендент Скорпион, Венера ще ви дари с любов, щастие, време за децата, дори може и за бременяване, развитие на таланти, творчество. За асцендент Стрелец може да се появи възможност за покупка на нов дом. Ще има хармония и любов в къщи, разбирателство с майка, баща, получаване на финанси от дома също е някаква възможност при вас. При асцендент Козирог те ще се радват на любов в прякото обкръжение. Може да пламне тук някаква искра. Ще има приятна комуникация и възможност за получаване на доходи от търговия, преподаване, от транспорт или пътувания. Асцендент Водолей. При вас Венера ще ви дарява изобилно, както тя си знае в собствения дом, в дома на финансите и ценностите. Асцендент Риби. Благодетелката Венера ще ви направи особено забележими, красиви, омайни и примамливи. Ще ви дари с изящно физическо излъчване и нов начин на представяне пред другите. За Риби благословиите може да са във всяко едно направление. Разбира се, при всеки един проявлението е различно, както всеки път казвам, според разположенията в наталната карта. Дори ако асцендентът ви е в последните градуси на знака, може би Венера ще се движи в следващия знак, не в този, който споменах. Затова прочетете него. Ако желаете да погледнем точно при вас как се случват нещата, може да се свържете с мен чрез съобщение или във Facebook или на имейл. Ще се радвам да обсъдим картата ви и възможностите, които се случват при вас на този етап. Радвам се, че сме заедно на каналът ми за астрология. Благодаря, че имате доверие и слушате видеята ми. Радвам се да споделям с вас енергията си и любовта си към астрологията. Благодаря за харесванията, благодаря на абонатите ми. Пожелавам ви усмихнат и слънчев петъчен ден и още по-хубави и релаксиращи събота и неделя. До скоро!